На дълъг път за предстоящите почивни и празнични дни, основният поток от автомобили се очаква да бъде към зимните ни курорти. Антон Чавдаров ще ни каже повече за това какви мерки са предприели от Пътна полиция, за да се гарантира спокойното придвижване. Тони, здравей! Здравейте! Голямото пътуване за сега тук в района на Благоевград го няма. Все още трафикът изглежда сравнително спокоен, но трябва да кажем, разбира се, че е твърде рано. Вероятно с напредването на деня хората ще започнат да пътуват и движението ще се натовари. Аз съм заедно с старши инспектор Георги Бучков от КАТ Благоевград. Добро утро! Кажете ни всъщност какви мерки се взимат, за да бъде подсигурено по-безопасно движение днес. Добро утро! Значи от страна на Пътна полиция Благоевград е направен анализ относно пътно-транспортната обстановка. Взети са необходимите мерки за очакваното пътуване и така натовареното движение по пътищата на територията на област Благоевград. Най-натоварени участъци очакваме с път 1-1 и 2-19 в посока град Банско по повод новогодишните празници. Тук ли ще бъде най-натоварената точка? Обикновено тук кръговото кръстовище, което свързва автомагистрала Струма с С70, тук се натрупват автомобили. Ами тук е така най-критичната точка, тъй като от участъка, от кръговото до Симитли е с въведена временна организация за движението, имам доста ограничения, така че в този участък е най-натоварено и апел към шофьорите да спазват ограниченията в този участък. И да бъдат много внимателни, защото обикновено се чака тук. Ами да. Трябва да бъдат внимателни и да се съобразяват с останалите моторни превозни средства. И за още нещо да предупредим. Пътните условия. Виждаме доста гъста мъгла в района Благоевград. Между Разлог и Банско също е гъста мъгла. Сутрин, да, има мъгла, така че водачите трябва да управляват с повишено внимание. Поне до обяд метеорологичната обстановка е такава, така че водачите са с повишено внимание в тези участъци. И да припомним, че само преди няколко дни за кратко беше затворен участък от автомагистрала Струма заради заледяване. Имаше, да, такъв момент, но там пътно-поддържащите фирми реагираха така доста бързо и успяха да опесечат, така че съвсем за кратко остана затворен участък. А очаква ли се да е засилен трафикът днес? Очакваме, да, дните до края на, т.е. днес и утре, очакваме да е така доста засилен. Пак казах, направили сме анализ, извадили сме допълнителни екипи, които ще подпомагат движението. Основната задача на тези екипи ще е да се включат в трафика, да следят за водачи, които шофират рисково и ако се установят такива, да ги извеждат от потока и да се взема отношение спрямо тях. Има ли такива в последните дни засиленото полицейско присъствие? Показва ли така присъствието и на такива шофьори? Винаги ги има. Ами такива винаги има, да. Такива водачи винаги има, така че това ще е основната задача. Служителите да следят за такива водачи и да ги извеждат от трафика. За пияни шофьори също предполагам, че винаги се следи. Ами да. Трудно ли се така забелязва пияния шофьор? Защото много често автомобили криволичат, било то заради ровене в телефона или някаква друга причина. Ами, това е основната причина, да, отвличането на внимание от разни мобилни устройства, но трудно се засичат пияните водачи, особено по главните пътища, тъй като в повечето случаи те тръгват на дълъг път и са подготвени. В повечето случаи това са в малките населени места, се засичат такива. Благодаря ви. Интензивен трафик през целия ден в област Благоевград се очаква. За сега няма тапи, това е хубавата новина, но пък е рано и съм сигурен, че отсечката между Благоевград и Симитли ще се натовари. Просто винаги е така, винаги и това кръгово кръстовище тук, което свързва автомагистрала Струма с С79, то също се пълни с автомобили и със сигурност шофьорите трябва да се заредят с търпение преди да тръгнат на път, защото все пак трябва да стигнат до курортите ни живи и здрави. Това е за сега от тук. Да, Тони, предполагам, че след точно 3 часа, когато те видим в обедната емисия Новини на Нова, ще видим една различна обстановка, но това са хубави поводи, в които пътуваме. Само единствено да имаме предвид, че ще бъде натоварено и да бъдем отговорни, когато се качим зад вулана. Благодаря ти за това включване и весело посрещане на новата година и на теб.